Ден 11, 6 часа и 10 минути. Денят в поделението започва с спорт и музика. Напред и е така. Едно, две, три, четири! Едно, две, три, четири! Точно така. Още малко! Са 20 клякания. Готови ли сте? Ръцете на кръста! Давай! Така, добре! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Стоиха ми се като час. Готова, нали? Седем часа. Ох, баня, ох, кеф. Червената армия е наказана и днес топла вода ще има само за сините барети. Условието е всички да влязат под душа заедно. Едно, две, три. Ще се къпеш, нали? Ми, ако ми стане време. Е, сега. От тук. Ви няма остане време, да са всички заедно. Айде, бегайте, да. Чакай 10 минути казаха. Или 10 минути, докато се нагласим, та минали. Кой че едно тар ми го духа е бат и просто пия, за честно. Ще кажете ми една минута. Няма друго въжно. Я да ви даде не било въжно. Не, тези мислят, че като ни казват да влезе на мъже и жени, някой ще се откаже, защото го е срам. Кога ще е срам? Те казаха, че си на тарния им половин час топа вода, значи не си казали, че всички заедно трябва да влезе. Не, казах, че трябва всички заедно да сме вътре, това условието, ако някой е чаш, каже, няма да има. Ама какво ще правим ние 30 минути вътре? Аз се къпа за 10 минути, извинявам. Докато ни изчакате, ще обръснем кръченцата. Да, си... да, да, ама какво ще правим, ми кажа? Долу горе, няма да седим в кой знае колко. Не, бе, въртенце. Това да обръснем. Един се съпроби се, един се. Да, бе, да. Това е като на револвер. Много аз съм там. Какви сме индианци. Е, няма какво, да. Да. Нейното дясно или моето дясно? Имате. Еми... Това дясно да тикаш копчето, да отвориш крана. Това копчето, което е отстрани. Кулката няма. А, и тук. Точно ще не си. Ще направим спагет. Чакай, бе. Ей, се по-тъм.
Наистина обаче утре трябва да остане червената армия да, да се изкъпе. Да се изкъпе, защото ще почна, на нашите ни мири, защото... Ще почне да ни се насъждават очишки, да се видим. Добре, обаче те се ебават с тия кърпички. Супер шега е това. Нали? Носни кърпички. Как мога да се избърша с това? Може само да се оттъркаш евентуално. Не искам да ги мъча с тези мръсни дреги. Леко пляха с чисти. Дайте ви имаме циците, бе. Какво ми дадеш циците, бе? Еми да ги видиме. И що да ги гледаш, бе? Не, бе, ромички. Бе, аз си... Абе, по-спокойно, бе. Гледайте, гледайте. Е, това, вижте, гледайте. Уникална е просто. Да, всички така правим. Е, бе, на плажа ходиш по момки, нали? Да те гледат някакви тюлени там. А ние тук, че си спасяваш живота всеки ден, няма, брат. Те са момите, е пазвам. Е, гледай Зара, че тя няма има какво да покажа. Аз искам тебе да видя, Зара. А, гледай Зара, бе. Не ми е интересно, Зара. Марго. Аз съм малко, но съм от дъщерица. Нищо, да не си, ще се извете. Да. Няма дъщеричка. Примерно, при определени обстоятелства. То паните, цици, голяма работа. Чакай толкова да ги... 10 часа и 20 минути. Тлеещият от няколко дни конфликт между Анелия и Димитър вече става брутално вулгарен. Виж, погледам дали правилно. Значи, ето това трябва да е влязло. Ево това ловче, виждаш ли? Не, на обратно. Те в армията ходят само лесбийки. Нормална жена не може да се опрази такива неща. Проблем. Добре. Те имат, нямат такова мислене просто техническо. Жените. Ти лут ли си? Аз не мога да те разбера. Жените няма ли техническо мислене? Ти си малумен, извиняй много. Ти си малумен, ти не си във тук някакво е свързано с ти не си във рай. Жените били... Ти не си ли виждал през живота и жена инженер, бе? Да, явно не. Виждал съм. Ей? Няма техническо мислене. Няма жени инженери. Ама тя е учила 5 години, за да стане инженер. Аз казвам, че като цяло жените няма техническо мислене. И затова армията, затова ходят само лесбийки. Така ли? Да. Значи просто трябва да се мобилизираме. Значи ние просто трябва да бием. Защото днеска земли да падаме вече... Ще станем като тяхния отбор, разединени. Ти какво се обиждаш сега на оръжие?
Аз се обиждам на темата жена. Аз съм жена. Ма ти си като мъж. Не се ли виждаш, че само кръстиш и нарежеш и командваш? Това жена ли е? Да, жена съм, да. Това е мъж според мен. Според тебе. То според тебе секса трябва да се прави между мъже. Ма според няма такова нещо. А няма? Никога не съм казал такова нещо. А ти що го правиш с мъже тогава? Защото ми харесва и с жени, и с мъже. Да. И по-общо има секса с това, че ти не можеш да губиш автомат. Има общо, защото ти казва, че жените нямат техническо мислене и не стават за нищо. Няма. Как се карайте сега? Моля ви. Трябва да си много проза да изтъкнеш сексуални, някакви тапи в ушите. Сексуални преференции за това, че си неграмотен технически. Дай го пипай това. Просто дайте ми нещо се запушите. Ние трябва да си започнем, защото само ти говориш. Аре сега, моля ти се, де! Ето на, пак вика. Стига сега палите за такова, за нищо. Никога не съм казал, че секса трябва да се прави между мъже. Няма да млакна, докато ти говориш и слушаш също. Аз мълча! Но аз не съм се изказал. Аз не искам да те слушам. Кога съм казал, че секса трябва да се прави между мъже? Тъпа путка. Какво? Стига! Виж какви глупости говори. Не, това не е предимството, че няма да се изпокараме. Надявам се искрено. Но... И лично. И всеки от нас се чувства неудовлетворен. И това не е малко. Говори. Това, че аз харесвам да го правя с жени и мъже, не значи, че съм казвал, че трябва да се прави между мъже. Бах ти тъпата путка. Ако може, е така, да го държиш тук. Как ме мате ли? Да можеш да видиш такова, това е, че... Да, всъщност няма място на талия, където да те клати повече, отколкото... Разбира се, амплитуда си амплитуда. Кой не го извади тоя ударник? Си го слава в джоба. Къде па намеси и секс е? Бах ти тъпата путка. Не бе, стига сега. Ма ти чуваш ли какви глупости говори, бе? Ами няма да забравете сега тия скандали. Стаете ги за по-късно. А говори глупости? Сега ме задача тук. Аз съм бил казал, че секса трябва да се прави между мъже. Вие сте като някакви деца. Ма кога съм казал такава глупост, бе? Малко нещо и се палите. Ма не обичам тъпи путки просто. Джудженци, хайде не си разгубила в автомат. 18 часа. Димитър тънко се подиграва с Анелия. Оказва се обаче, че някой от външния свят му липсва. Аз нямам никакъв проблем с... Други хора имат проблем с мене. Ако въпросът е за Анелия, аз смятам, че тя е абсолютен... лош толеранс към всякакви забележки, мнения и така нататък. Тя има някакъв психологичен проблем. Аз даже бих предложил моя част, който ме се полага за психолог, бих го предложил на нея, да се съберат два там, някаква консултация да се направи. Момичето има някакъв проблем според мене. Проблема не е мой. Липсва ли ти нещо, което си оставил навън? Да, липсва ми нещо. Липсва ми... Развоя на една връзка, исках да знае какво ще стане. Прекъснах една връзка. Всъщност, то няма развой, връзката е прекъсната. Все си мислих, че нещата ще се променят по някакъв начин и това е въпрос, който ме дълбае, но... Може би това, че съм откъснат в момента от ситуацията, е по-добре. Така че в този смисъл нищо не ми липсва. Не, аз бях сериозен непредвидено. Аз и до ден днешен не знам точно отговора на въпроса. Не смятам, че точно такъв е бил проблем с толерантността. Може да е имало натрупване с времето, натрупано недоволство от това, че съм се налагал. Да, може да има такова нещо. Винаги в една връзка един е по-силен. А може би на базата на годините, които имам,
И разликата в годините, която съществува, която съществува в тази връзка. Колко е разликата в годините? 11 години. Не смятам, че толеранс е бил проблема в нашата връзка. Просто другата страна, според мен, не беше достатъчно озряла. Желание за експерименти, които не бяха допускани в тази връзка. Експерименти с други хора. Би ли го нарекал с думата ревност? Не е ревност, има просто определение за тип връзка. Аз харесвам моногамна връзка и с това се изчерпват нещата. Не мога да допусна в една моногамна връзка другия човек да ходи да спи с други хора и аз да го приемам. И това беше установено от самото начало, че връзката ще бъде моногамна. Така че не знам ревност дали е точната дума. Просто има изневяра на принципите. Часа. Найден симулира дископатия. Аре, мел! А са квартирантите му се връзват. Боли ме кръста, не мога да ходя, бе, бати. Ма, мел, дали правиш масажа? Мел. Опичвам се. А на врата можеш ли? Кой брат? Кой? Но нека врата. Най-добрите масажи. Също с Пебълс може да кажа какви масажи правя. Пебълс, значи след първия нямаше успокоение, но след втория масаж, който ми направи, край. Мина всичко. А иначе ме държи по 3-4 дена една такава. Ето, видя ли? Аре, кръгом. Да, човече. Мога боли. Ето, ето от лявата страна направо. Ще ти дръпна кръка. Не, само фани го е там за пантолончето и го прехвърли малко насам. Аз ще помогна. Ти стана да ме вижда? Ми не знам какво ми стана. Сигурно дискова херния ли? Не знам. В приказката на кой автор един слава и жертва живота си, за да се роди червена роза? А. Александър Пушкин. Б. Оскар Уайлд. В. Ханс Кристиан Андерсен. Де. Коя? Бе. Оскар Уайлд. Оскар Уайлд. Андерсен. Чели сте всички ти. Приказката е Славият и розата. Да, добре се справяш. Да, точно е там, нека не малко по-надолу, от лявата страна. Да, е там ме боли. Мел! Тя ли кога ще отъгла? От завоя. Мел! Оре, гледал как са гърчи. 2 метра мъж. Знаеш как боли, бе? Ма не се подигравам, това ти казвам. Ми не може да пиши някакво хапче нещо. Какво хапче, бе? Какво хапче? Ако ви стара, това не знам. Мога да ти взека лекар и да отидеш в изпълданата и ще ти бъдат инжекция. Чекръкчия трябва, чекръкчия. Не знаеш какво е това? Да, трябва волтарен крем. Той може би, защото изкара днеска на крак цял ден. Или пък да не го спрятиш да стои да тако. Ма е тежък. Защо не спрятиш една свежа за цигарите? Спорти си смисля това, че и освен това е млад. Не може от един ден стоя неправда да му се случи нещо такова. Той не е, той защото преведен на кухнята се оплаква. Ще вика много тук. Вечер, кажи, ще кажа на доктора да ви каже, че трябва някое топло тяло да се допира до раната и ще накараме да лежим при тебе топло с тялото си, да. Аз се направя, че извикам доктора. Не, заяви доктор, няма се дружи. А, ела, тъмън при тебе идва. Искам да кажеш тази вечер, че той е много зле и трябва някое топло тяло цял вечер да бъде до неговия крак. И да кажем на Мела да легне гола до него. Чуй! Бати, излагах ми ги е такова, че от кръста чак целият крак ми сваща надолу и супер много боли, не мога да стъпа на него. Найден лежи без помощ на леглото и вярва, защото много кефи идеята. Кой ще прави фрикции сега? Мел ще правиш фрикции? Не, естествено. Защо няма да...
нещо. Първо, според мен, то по случая не помага, само може да доведе до по-големи проблеми. Пет години каза, че иска прикци. Ама аз му казах, че трябва това по-сурно, че без съм учила милицина. Доктор учил за стоматолог. Доктор учил по зъбите. Не си мисля, че за голека знае всички тия работи. Дископатия, аз от дископатия бех един тренер. Ма той, който е диски херни имаш. Ама то си пият... Няма мини от само себе си. Ма немата на инжекция мина. Именно. И на хапче. А като седнеш, не те боли, така ли? Да. Ма натисни и това, бе, питайки как така. Ме изведнъж ли се получи или постепенно? Болен ли, бе? Постепенно. Стояние на половин час може. Това е прещипан нерско, ако добро от вас разбирам. Нерви си се възпалило надолу. А каквото не става, аз мисля, че някой с по-здрави ръце е по-хубаво там. Джани, той е специалист. Ама сега ще специализирам на такова. Не умекнеш при всичките. Гугу. Не искам, Джани. Гугу. Кунт. Аз всъщност това на инжекциите не е лоша идея. Търко с мат войчо. Аз съм ти отзад, няма да ме виждаш изобщо. Само ще ме усещаш. Много сигурно да добавяш 20 дена на курс. Не, мен е малко смешничко, защото се опитвате някои неща да си го обяснявате по начин, по който... Нищо му няма, бе. Доста вярно за мен. Ми е смешно. Как мога да ви спържи така? Да, се шугува. И те се ви завръзвате като шаранчета. Няма като завия за тъгла. Ма шугува ли се, бе? И ви шугува с шаранчета, лапвате и раздавате мозък. Той човек има нужда от една близост, от една фрикция. Той че има нужда от фрикция, има, ама. Еми ето виж и намерил начин човека си е поискал. И тя дойде и вика, о, доктор е много и сега. Ама то за шак гледа. Ама аз съм страдала от такова и знам тя си болната. Вие не се ли лъжите ли човека? Не бе, нищо му няма бе. Аз го видях, бе, там го видях как влиза с маршова стъпка. Как ще го нарисам? Аз гледах доктора, какво си знам. Овци. Как ни преметна. Бургас, например, аз тихо. Се явявам студент някакъв там. И в колежа само... Това беше много гнусно. ...21:30. Найден и Здравко говорят за секс. Ти имаш някой гадже? Абсолютно не. Въобще? Въобще? Има там са една... безотказна, когато се виждам от време на време и някакви други, ама смисъл... Нещо сериозно. Не мога въобще да се разчитам. Не нещо сериозно, ами нищо. Мисъл, когато ми се припомпа, евентуално, ако се постара, мога да ги бодна, развиеш. Мисъл такъв... Айде да излезем някъде, отиваме някъде и... повдигам въпроса, ако стане, развиеш. Супер. Как ми ще са, като излезем от тук, дали това ще ни помогне да шиваме повече? Аз не знам. Аз никога не съм имал проблем. Такъв, че... Аз съм на периоди, разбираш. Аз и в моменти може... Тази имах такъв период. Повече от 5-6 месеца. Въобще нямах никакво желание. Абсолютно никакво желание. До лятото. До към юни месец. И от юни месец, като се отприщих. Лудница. Безсъдници свята. Знаеш за кога става въпрос? Бах ти зор. Днеска не съм във форма нещо. Тук става много трудно в града. В смисъл е такъв... Оговорки, излизания... Черпалки... Да, друго си е на морето. Салтанати. Аз Бургас бия моите колежки. Бургас, например, аз... Тихо. Се явявам студент някакъв си там. И в колежа само... Това беше много гнусно. Фак.
Бар ти проста къса. Ох, не може да съм. Абе, тичи. Аз съм раз... Седи, бе, седи, подиши малко, бе. Къде отиваш, бе, брат? Ело, бе, ело, бе. Не смърди чак толкова много. И двете подразделения са преминали успешно вечерната проверка. Базата обаче е заплашена от нападение на вражески сили. Затова през равни интервали всеки един от военнослужащите ще трябва да я охранява въоръжен единствено с метла. За да изпълнят задачата си, постовите не бива да разговарят с останалите в поделението и трябва да останат неподвижни. Ние сме шести. Първа, Маргота втора, да, и трета. Да, но в смисъл, че можеш да спиш. Да. Да, да, да. Ти си първи, аз съм трети. Вие имате ли някакви желания, претенции, преференции? Може да се пуши. Не се пуши, на пост. Не, ако врага дойде точно когато си в туалетната. Не, там на място ще ходиш, няма туалетна. Къде? Джухолз? Клякаш и... По никакъв повод ни трябва да напускам поста. Да, да. Освен, да ви кажа, освен когато чуеш сигнала. Освен, значи, силен не, ще изкарам до сутринта. Силен пронизителен звук, с който... Искаш ли го това или ти ги знаеш не, кой сте това? Не знам дали стече, обаче чух един звук тъ-дън-дън-дън. Коди се втурнах. Е, към друг не е. Пронесено ли беше? Ми... Няма с кой друго се обърка. Да. Не знам дали... Мисля, че ще е минало. Надявам се, че не съм се объркала. Е, какво да го питам, той ще ми отговори ли? А? Какво да кажа? Да, понеже за първи път е този звук, това ли е звук? Това ли е звука? Защо те за първи път и не знам? Няма да отговори според мен.
is watching you, boy. Big brother's on the move.